Аз съм Станислав и съм на 7 години. Искам като стана голям да бъда златар и да работя с скъпи материали. Злато, сребро и скъпоценни камъни. Харесва ми, защото са блестящи и красиви. Като ги продам, ще бъда богат и ще обиколя целия свят и ще отида в Москва, за да видя дворците. Винаги съм искал да стана художник. Много се радвам, че тая мечта се сбъдна. И трябваше да стана на 50 години, за да разбера, че един от най-ярките и красиви детски спомени е миризмата на маслени бои, с които започнах да работя и да се опитвам да работя всъщност още от преди училище.